И здравейте хора, аз съм Зикло и днес ще правим 3 експеримента с яйца. И ако един не стане, трябва да се разбие сурово яйце на главата, което е малко... Не съм го правил сега. Ще е интересно сега да започнем. Първи експеримент е яйцето да стои право, защото както виждате, също ще ни трябва една дъска, едно яйце и сол. Както виждате, яйцето не стои право и сега трябва да сложа, чакай само да намеря къде е дупката за солта, да поръся така сол. Чакайте, даже сега ще приближи топък. Още не съм добър. Да, обаче, защото не става, ще сложим голямата дупка сол. Поръсвате сол е така обилно да има. Така, после така, по някакъв начин трябва да е малко като купчинка. И сега на дупето трябва да успея да се балансира. What? Сега трябва да издухам солта, съвсем леко да дойде така и пак трябва да се стои яйцето. Хора, да, наистина стои. Обаче, знаете какво? Сега, бонус, ще пробваме да го застопорим на острата част. Чайте, трябва да сложа още сол. Опа. Сега острата част. Стана. Както виждате, стои. Чайте, тази сол да не пречи тук. Стои. Продължава да стои. Ако ви харесва, абонирайте се, харесайте. Не знам, но нещо става, нямам коментари. За този клип ще се опитам да имам, ще видя там. И да, защото много е гадно, наистина. И добре да преминаваме към експеримент номер 2. И добре хора, за този експеримент ще ни трябва чаша пълна с вода. В моя случай е такава по-висока, но може и бурканче и такова. Лъжица, сол и естествено яйце. За какво трябва всъщност да стане? Трябва да сложа сол в чашата и да я разбъркам, да се разтвори, да стане солена вода и да потопя яйцето и той не... По принцип той е тежко и ще потъне, но би трябвало да стои отгоре и сега да видим. Трябва да се сложи доста сол, доколкото знам. Малко попрекарих. Сега потапяме. Извинявам се предварително за звука. Сега го разбърках. Хоп! Да. И би трябвало яйцето. Сега не знам колко ще се виждам да остане на повърхността. 3, 2, 1. Хора. Буквално се върти. И сега да видите, че не ви лъжа. Самото яйце може още доста надолу. Сега дайте. Юпи, закрещи го. Добре. В смисъл, този експеримент работи. Сега ще се опитам да го извадя. Видяхте, че всъщност стои. Сега даже ще ви покажа. Ще че наистина стои буквално. И гледате ли са? Да го натисна още много надолу. Втори експеримент работи и да преминаваме към трети и финален. Тъно да се окаже истина, за да е верен, защото не искам да си разбирам сурово яйце в главата. До третия експеримент. И добре хора, време е за третия експеримент, да се окаже верен, защото
това яйце ще отиде бам на главата ми. Трети експеримент гледах, че може сурово яйце така да се завърти супер силно и да стои около 3 секунди, така, без да падне. И ако успее да се задържи всъщност 3 секунди, няма да се разбирам суровото яйце на главата. Имам 3 опита. Ако не стане, естествено, държиш се на думата. Така че, да почваме. 3, 2, 1. Една секунда. Имаме напредък. 3, 2, 1. Чакайте. Последния опит ще го направя на масата. Не знам колко се вижда. 3, 2, 1, 0. Не стана. Сега трябва да се разбие това яйце върху главата. Всъщност ще се видим след малко, ще трябва да подготвя и до след малко. Подготвих, просто махнах стола и тук имам едно като килимче. Това, абонирайте се. 3, 2, 1. Абонирайте се и до следващия клип. Чао!